Добро утро, казвам се Ивелин Михайлов и днес искам да поговоря малко за навиците, които ни изграждат грешни очаквания в живота и които ни пречат да живеем наистина щастливо, да постигаме успеха, който искаме и да сбъдваме целите и мечтите си. Как ми дойде тази тема на ум? Ами, във връзка с един голям проект, който правя и го работя вече 9 години. И виждам всеки един ден, когато искам да направя нещо, аз трябва да влагам постоянно усилия. Много усилия. И резултата много бавно се получава. Но, когато един човек има правилно очакване, той не прегрява в чакане на резултата, а това, което прави е всеки ден да се насочва усилията и стъпка по стъпка да му харесва как се получава цялата крайна картина. Защо обаче се замислих, толкова много хора не разбират трудностите на това, което се изгражда и не могат те да изградят нещо подобно. И тогава се спомних за други моменти в моя живот, когато играех повече игри. Значи аз съм от това поколение, което електронните игри навлязоха в нашия живот и като малки, точно в периода, когато едно дете или един младеж, един юноша започва да мисли, ние загубихме посока по проста причина, защото тогава България от социалистическа страна стана капиталистическа. Ако преди сме имали някаква идеи на къде да ходим, изведнъж се озовахме всичкото и започнахме да играем електронни игри. Нито ние, нито родителите знаехме на къде ще ходим. Имахме нужда, ние по-малките, да намерим нещо, с което да запълним тази празнота. И какво си спомням от електронните игри? Първо, в електронната игра всичко става много бързо. Не ти трябва да тренираш, за да можеш да бъдеш силен и да победиш противника, да се чувстваш най-силен. Много често от хората, които играеха електронни игри, най-добрите бяха, примерно, имаше една игра Mortal Kombat, най-добрите бяха най-клющавите и песни какви бойни умения в ежедневието. Но много бързо на джойстика се научаваш, трябва ти не повече от няколко дни, а вече с няколко месеца ставаш наистина много добър. И може да си мислиш, че можеш да водиш битка. От друга страна, понеже от малък тренирам и аз знам колко е трудно един човек за да придобие реални бойни умения. Първо, когато започнах да тренирам, знам, че това, което ни тренираха, е да имаме издръжливост. Ние трябваше да бягаме, имахме упражнения за гъвкавост, за сила. И чак тогава започваш малко по малко да учиш някои хватки, да учиш някои похвати, което обаче, за да можеш така да си на средно ниво човек, който да има бойни умения, ти трябва поне 2 години. И сега вижте разликата между няколко дни и 2 години, за да може един човек да се чувства, че той е човек, който може да побеждава, да усети властта в себе си и да получи наградата удовлетворение. И електронната игра ти дава това фалшиво усещане, че много бързо се случват нещата. После започнах да играя едни игри, които се наричаха стратегии. И първата от тях, която съм играл, се наричаше Цивилизация. И в тази игра това, което правих, е да изграждам различни цивилизации. Но и строителството на сгради, на всичко ставаше много бързо. То става за минути.
И ти просто штракаш с мишката и изведнъж нещата започват да се получават. И тогава ти губиш представа всъщност колко време се проектира, строи и се прави нещо. Защото там нямаш проект в играта. Ти не трябва да го проектираш. Там са ти дадени определени шаблони и ти ги следваш. И наследно всичко това нещо се пренася в живота. Спомням си, че когато бях на тези години, това, което не исках да правя, е не исках да работя, защото много бавно идва резултат. И това е не само за мен, а за много други хора, с които съм работил, живял. И си замислих, че всъщност причината хората да не влагат много усилия и да искат бързо да случат нещата, са различните форми на бързо намиране на удоволствието, което имаме. И това са електронните игри, възможността да гледаме футбол и да си получим емоция, възможността да изгледаме някой филм и в него много бързо да се получат нещата. Затова много хора и избират да отидат в чужбина на готово, построеното, направено. Но всичко до това нещо води до един голям негатив за самите нас. Ние никога няма да изпитаме чувството ние да бъдем създатели. Ние никога няма да изпитаме удовлетворението да видим нещо, което ние сме създали. Затова и повечето хора не искат да имат деца, защото това е един много дълъг процес, в който ти трябва да се грижиш за нещо. И това нещо да се създаде и да се изгради. Моята препоръка към вас е да спрете да си вземате малките дози ежедневно щастие от фалшивите източници. Всеки един фалшив източник, всъщност всяко лешно нещо, помнете го, е направено за да ви вземе, а не да ви даде. Насочете си всички усилия към създаването, насочете си всички усилия към това вие да придобиете знанията и уменията, да може да осъществявате вашите мечти. Насочете си всички усилия вие да станете човек, който да може в реалния свят да реагира на всяко едно събитие, което му се покаже. И тогава ще видите, че щастието ще бъде 24-часов ваш спътник и успеха ще бъде нещо, което е така с штракане на пръсти. Ще може да направите и да си го постигнете такъв, какъвто ви искате. Това беше от мен. Желая на всички приятна и успешна седмица. И помнете, отказвайте малките изкушения, които ви предлагат, и пътя към лесното щастие. Пътя към лесното щастие е само, ако вие се развиете като успешни личности. Чао и приятен ден на всички!